Здравейте! Ще ви покажа днеска кои маратонки дойдоха. Много са яки. Vans Classic. Да ги поразгледаме отблизо. Ето. Вижте, бели, чисто бели. Между другото, връзките са им супер бели. Не знам дали се вижда. Мен това ми направи впечатление. Много са яки. Имат си стикерче. Долу си пише. Не знам какво си пише. От какъв материал са направени. Сайта. Това е от плат с връзки. Нископрофилни маратонки. Даже си имат и лампа. Това са 41 номер маратонки. Кецове, кой както иска да им казва.